тържеството на Гергана Димитрова Янева и Иван Асенов Митев. Уважаеми младоженци, свидетели и гости, приятно ми е да ви поздравя с радостното и вълнуващо събитие с днешния празничен ден. Ден, който е различен. Ден надежда, ден обещания. Скъпи младоженци, днес вие сте тук водени от голямата си любов един към друг. Гергана, не ще да сяма. Вие сте тук водени от голямата си любов един към друг и от желанието да създадете свое семейство. Поканихте своите близки да споделят голямата ви радост, като поканихте едни от тях за свои свидетели. Но преди да ви поздравя за щастливия избор, е необходимо пред всички тук устно да потвърдите съгласието си за встъпване в граждански брак. Вие, Гергана Димитрова Янева, съгласна ли сте да встъпите в граждански брак с Иван Асенов Митев? Да. Силно да чуят всички. Да. А вие, Иван, да. Извинявам се от нещо. А вие, Иван Асенов Митев, съгласен ли сте да вземете за законна съпруга Гергана Димитрова Янева? Да! Браво, Ванчис! И за да бъдете в сговор и единство, обичайте се и се уважавайте. Така с лекота ще минава дните ви. И радостта от днешния ден ще ви съпътства през целия ви живот. Венчалният пръстен е символ на семейството. С него вие ще носите винаги името на своя брачен партньор. Венчалният пръстен е образ на прегръдката, която ви съединява. Неговата линия няма край, както не бива да има край и вашата любов един към друг. Сега ще помоля, тъй като разбрах, че хаотичките ни на младоженците са в мама Фидана. На масата ли са? Добре. Аплодисменти за мама Фидана да излезе и да им подадете. Това е желанието на младоженците. И да им подадеш хаотичките. Заповядай. Вземите от масата и им ги подайте да си ги разменят. Това е тяхното желание. Убедени ли си, че по своя воля Иван Асенов Митев и Гергана Димитрова Янева са решили да сключат граждански брак днес? Да. Добре. Сега ще се обърне към кумата ни. А вие, Иванка Фиданова Кръстева, убедена ли сте, че по своя воля Иван Асенов Митев и Гергана Димитрова Янева са решили да сключат граждански брак днес? Днес ще си позволя да попитам и още някои. Най-специалните за Гергана и за Иван, техните дечица. Вие убедени ли сте, че мама и тати искате да се оженят? Да. Имаме и най-важното да. Актът за граждански брак е съставен съгласно предоставените ми документи и устно изразеното ви съгласие. Сега ще ви помоля да подпишете акта за граждански брак. Хайде сега, Гергана, заповядай. Кола, заповядай. Чакай комент. Ти си тежкия подпис на края. Тежкия.
Хайде да им кажем едно горчиво. Горчиво! Сега ще помоля кума да вземе това шампанско. Имал опит с шампанско, да го отвори, а кумата да им подаде чашките, като ги напълна. Пастор е разрешил да отвори шампанското, така че спокойно. И така, семейство Митеви, нека питието, което сега ще изпиете, да продължава да разпалва вечния огън на щастието и любовта за вашето щастливо настояще и безоблачно бъдеще. Кума и кума, гости, май това шампанско е доста горчиво. Ще им кажем ли? Горчиво! Аз съм сигурна, че младоженците и гостите ще ви подкрепят да кажем едно горчиво и за кумовете ни. Горчиво за кумовете ни! И така вече, мило семейство, благословен да е домът ви, който ще продължавате да градите заедно. Пазете огънчето на любовта и по-често си казвайте обичам те, защото това са вълшебни думи, които казани от сърце могат да изтрият всяка лоша дума и вливнала сълза. Иване, как я обичам те, я кажи сега? Как я обичам те? Обичината! Обичината! Така, аплодисменти! Не забравяйте да си го казвате. Да. И така, вече, госпожо Митева, от тук нататък вече няма да си яде. Ще си Митева. На вас като пазителка на семейното огнище ще връча документа за сключен граждански брак, като ти пожелавам да запазиш откровеността, уважението и приятелството между вас. А вие, господин Митев, продължавайте да бъдете здрава и сигурна опора на жената, която ви дари със своята любов и доверие и която постави в вашите ръце своето бъдеще и надежда. Битката да. Мама Фидана ще я подаде. Гери, остави си документа. Гери, остави си документа и се обърнете гръб с така. Айде сега хванете тази пита с две ръце. И още да се види, че живота ви ще Аз ще помоля и Роза да дойде тук. Искам и двете да ги захраня. Айде, мамо, сега. Захрани ги да им е сладък живота. Роза, може сама. Извинявам
ден си Гери, си я познаваме от мъничка. Няма да плачеш. Аз искам да кажа, Иване, че си имаш вече си я взел едно слънчице, което е много мило за нас. Знам, Гергана, че и ти си взел един слънчо, защото той ми е малко съвсем. Да, радвам се, че познавам такива млади хора. Радвам се, че познавам тяхните родители. И сега искам всички да станем, защото аз знам, че на днескашния ден може да са на небето, но те днес са щастливи, че тяхното момиче Гергана сключи граждански брак. Нека да прочетем нейните родители. Благодаря много на всички. Още веднъж бъдете много щастливи. И винаги ще Бог да сни на вас. Сърце. Това е. Сега нека всички от нас да щастливе. Честито ради. Асели? Още не е заключило. Айде накрая Айде, ще правим. само с него. От днес нататък половината пари са нейни ръчи. Айде децата малко по-тихичко и моя приятел тук Здравко. Значи Битие 2 глава 21 стих надолу. Първият брак в Библията. И Христос е този, който присъстваше в брака. Той е универсалният брак, незаменимия брак и след 2000 години се остава този брак. Няма брак между двама мъже в Библията. Няма брак между две жени в Библията. Няма такъв брак. И затова в Битие 2 глава 21 стих надолу казва така. Тогава Господ Бог даде на човека дълбок сън и той заспа. И взе от ребрата му ги изпълни мястото му с плът. И Господ Бог направи жена от реброто, което взе от човека и я доведе при човека. А човекът каза: тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарече жена, защото от мъжа е взета. Затова ще остави човек баща си и майка си, ще се прилъжеш към жена си. И те ще бъдат една плът. Двамата човекът и жена му бяха голени, не се странуваха. 21 стих казва, когато Бог създаде Адам и доведе всички животни при него. И Адам даде имена на всички животни. Но Библията казва, подходящ помощник да се намери. Виж, днес дори има хора, гледат кучета повече от хората. Толкова парентава, толкова се грижат за тях и вика, кучето е най-добрият приятел. И аз ги гледам дълги, ама не са помощник за мен. Животното е да си го грижиш, да си го гледаш, но не е помощник за тебе по видите. Адам какво види? Всички животни бяха по две. Всеки си имаше приятелка, всеки си имаше приятел. Адам сам. Адам е сам. И както казва, сам човек е половин човек. И затова Бог праща подходящ помощник, подходящ партньор, за да може жената да бъде цяла и мъжът да бъде цял. Амин? И затова казва Бог даде дълбок сън и взема от ребрата му и изпълни мястото му с плът. Първото нещо, което Бог направи, взема от реброто от Адам. Виж, ако беше от краката, той може трябваше все да я тъпчи. Ако беше от главата, пък се да я слуша, което не е добро и двете. И затова Бог създаде мъжът да обича жена си. Мъж, който обича жена си, той е подкрепен. Мъж, който обича жена си, той се грижи за нея. Той е защитава. Това е истинския мъж.
Не мъж, който командва, не мъж, който се кара, не мъж, който само властва. Това не е истинският мъж. Истинският мъж, който обича жена си. Истинският мъж, който се грижи за нея, който я защитава. И най-вече, който е пас. И затова Бог каза, че взе едно от ребрата му и изпълнил мястото му с плод. И Господ направи жена от реброто, като взел човек и я доведе при човек. Чуйте всички, които още не сте женени. Бог е този, който ти докарва подходящия мъж, подходящата жена. Ама не на 13 години. Не на 14. На подходяща възраст. Подходяща възраст, човек, който вече е завършил, човек, който може да мисли, може да разсъждава и да носи отговорност. На 13 години няма отговорност. На 14 години няма отговорност. И затова казва, че Бог направи жена от реброто, като взе човек и я доведе при човека. И човекът казва, тази вече е кост от костите ми, плът от плътта ми, и тя ще се нарече жена. Затова в Библията казва, че когато се женят двама, мъж и жена, те стават едно. И затова, който обича себе си, обича и жена си. Така че вече не са двама, а са една. Една плът. Вижте, когато човек се жени, не само плътта да се съединява, но и душата. Душата също се съединява. А когато Христос е Господ в живота, в семейството, то вече духът се съединява. И затова там в семейство, което вярва в Христос, спомнете, има мир. Семейство, което вярва в Христос, има единство. Семейство, което вярва в Христос, те имат радост. Дори да има разминаване, то ще е за 1 минута, 2 минути, 5 минути и продължават отново се. Но там само където е Христос. Без Христос единство няма. Без Христос мир няма, радост няма. Така че за да бъде едно семейство благословено, той трябва да бъде и благословено. Вижте, материалните неща не са неща, които запълват душата. Богатство, пари, къщи, коли, те не запълват душата. Те са тук за земята, подробностите за живота, за благочестието, но само Христос запълва сърцето и душата на всеки един от нас. И най-важното, което казвам, ами Рома малко го прескача ние, защото не ни отърва. И най-важното, което казвам, за това ще остави човек баща си и майка си, ще се привържи към жена си. Иване, а що си? Супер. Ще остави майка си баща си. Библията това написано. Защо трябва мъжът да остави майка си баща си? Ами жената ги остави. Ще ли ще те ги остави? Отива в чужда къща, при чужди хора. Вижте, цялата Библия, помнете, казва, почитай майка си и баща си. Това е цялата Библия. И това е заповед от Христос, не от пастор, не от човек. Заповед от Христос. Почитай, уважавай родителите си. И докато сте деца малки, казва, покорявайте се. След като се ожениш, почиташ ги сам. И затова вече командите, съветите, нещата, решенията се взимат от мъж и жена. И ти управляваш семейството си. Ти управляваш децата си. Даме и баба с вечера, kada tani циглади кенат дената бранденано, това е еврейски малко. Че старите се месят и веднага викат, това семейство е добро и намираме сатаната още от малки, които не е добро. Родителят отговаря за децата си. Ами, родителят носи отговорност за децата си. Затова, че казва, ще оставя, не ги оставя в дом за възрастни, не ги хвърля в една стая да не ги гледа, това не е библейско, не е християнство, защото Библията казва, ако човек не се грижи за своите си, ако син, дъщеря оставя майка си, баща си не се грижи, той казва, невярващо по-лошо. Не казва да ги захвърляш в една стая и на месец един път да ги гледаш. Както старите ви казват, от прозореца ще ни гледа. Не. Почитат се
се уважава. Така че ние няма да изговаряме неща, които в болест и здраве Христос ни е дал авторитет, власт да благослови. Така че днес ние ще ги благословим да бъдат в здраве, само да бъдат в богатство, да бъдат в мир, да бъдат в радост, да бъдат в единство. Това, което Бог иска за тях. Да, ще има трудности, страдания, ще има борби, но заедно ще вървите напред. По един няма как да вървите. Не може да кажеш, ще оправя си. Не може жената да каже, защото оправя си ти си мъж. Не. Двамата няма значение кой пада, няма значение какво остава. Двамата вървите напред. Защото двамата има повече сила. Сам човек няма как да върви. Така че може да се изправим да ги благословим. Ако искате, вие може да се изправите. Той така ръцата днес другите. Който иска, може да протегне ръка да се молим за тях. Нека да се хванем за ръце заедно. Само предложение само. Иване, Да. приемаш ли Гергана за жена? Да. Гергана, приемаш ли Иван за мъж? Да. Ето това няма повече от това. Просто ясно, чисто. Така че в името на Исус днес Христос е свидетел. Ангелите са свидетели и църквата на Христос е свидетел. Че вече пред Бог сте законни мъж и жена и пред църквата и пред ангелите. Така че когато дойде Христос, да бъдете заедно. Христос да бъде тройното въже в живота ви и да продължите напред. Да вървите само чрез вяра по неговия път. Свете очи мои, ето ние издигаме Иван, татко му и Гергана пред Твоята трудна благодат. И те моля, Отче мой, те да растат в Твоята благодат, в Твоето познаване, в Твоята вяра. Отче мой, ето аз те моля Христос да бъде тройното въже в техният живот. Ето аз те моля, Отче мой, нека Твоята свята и мощна ръка да бъде върху тях за добро. Благославяй ги, Отче мой, помазвай ги, Отче мой, наставлявай ги, поправяй пътеки заради името Ти и заради славата Ти. Отче мой, ето аз те моля за Иван да бъде глава, татко мой, да бъде глава, не опашка. Ето аз те моля, че му той да бъде свещеник в дома си. Ето аз те моля за мъдрост, татко мой, за да взема решенията, които Ти ще му дадеш. Отче мой, ето издигаме Гергана пред Тебе и те моля тя да бъде мъдра жена, която съгражда татко мой дома си, която възпитава децата си в Твоя Господен път. Отче мой, ето аз те моля, благословените обещанията, дадени на Авраам, да бъдат върху тях. Отче мой, ето Ти си им дал деца и аз те моля, те да гледат деца от децата си, да гледат внуци от внуците си, татко мой, и те моля, Отче мой, те да вървят след Тебе, да вървят по Твоя път на правдата и на светостта. В името на Исус ние ги обявяваме за мъж и жена пред Тебе и пред църквата. Амин. Аз искам да благодаря на Бог, че е тройното въже вече в нашия живот. Амин. Аз благодаря Господ, че ми дари с прекрасни деца и прекрасни родители, които имам. Знам, че не са да до мен, но винаги са в моето сърце. От традиция по навик днес дарението го събираме за тези младоженци, така че нека хвалението да даде и ще пуснем дарението, което ще събере за тях. Someone
Хайде една минута само да заставят и майката бащата. Молина са ме за пастите и мъжете пастите. Искам само да съжаля и здраве моите деца, моето семейство, моите внуци. Благодаря
че имат такава среда и такъв син. Да са живи и здрави и никога да не оставят Бога. Винаги да вървят с Него напред. Това искам от Бог. Добре, небесно Отче мой, благослови свети тата мой тези пасти, това едене, това пение, всичко, което са докарали, тато мой, и те моля ти да им го върне според Твоята мярка и според Твоята благодат. В името на Исус. Амин. Айде, хваленето една песен и съвременната мъги може да се вземете по една паста. Там ще има хора, които ще кажат. Would you
И така, продължаваме с първите музикални поздрави. Разбира се, за прекрасното младо семейство, като им пожелаваме щастлив, дълъг семейен живот, много да се обичат и от тяхната прекрасна и чиста любов да се родят много деца. А първият поздрав е от най-готиния младоженец с 10 точки финансова подкрепа за диджея. Продължаваме една хубава млада майстор. Sai Gorjaki, samo dreske za Rali Gravica. Младоженица кани всички гости да заповядат на танц сега, да видим хубав прекрасен танц. За най-красивото младо семейство, за всички танцуващи двойки на дансника и разбира се за всички гости, които са уважени да дадат прекрасно младо семейство. Tu mi princesa, me dobrizolo, tu si macho mi ma, samo vozio, amarotado, si. За най-красивото младо семейство и за халебове специални поздрави. От прекрасното младо семейство за европейските гумове специално, за най-готините гумове от най-красивите младоженци специално да продължаваме. И така, продължаваме следващия музикален поздрав
От най-годния младоженец, като казва за неговата златна жена специално. За най-красивото младо семейство, за кумовете, за всички уважаеми гости, специално продължаваме. За най-годния младоженец и за неговата златна жена специално. За нея ще работя максимално, с мене да живее уникално. Ти си мъж вечна за всяка жена. Пример си за всички хора, най-добър баща. Ти си мъж вечна за всяка жена. Пример си за всички хора, най-добър баща. Miro mi, jer jasno patroni, s pesnim gras milioni. Opane soi, ko se pika da vera, mimo kad se ideva. Имаш много дела, имаш много капитал, ти си гордостта на нашите деца. Ти замеси всичко. Поздрави специално за всички прекрасни дами и сега. За най-красивото младо семейство, за техните прекрасни кумове, за всички уважаеми гости. Ние сме приятели за днес, специално за Силвестър. Я съм майстор. Господ ми даде златна жена, тя е моята дясна ръка, за нея ще работя максимално, с мене да живее уникално. Господ ми даде златна жена, тя е моята дясна ръка, за нея ще работя максимално. От най-година младоженец пред сега Боси Парички, за всички прекрасни дами на сега и за всички гости специално продължаваме Върху на годината в прекрасен ден. Моята булка е най-красивата, а ти булка на годината. Всичките мой мътя, красотата си небесна. Младоженика е най-красивия, ето Исус. Йосиф е младоженица и за неговата граница, за господарите на неговото сърце специално продължаваме за прекрасното младо семейство. И разбира се, за всички прекрасни дами на сега. Пред най-красивите сладкове, Бога ми дари с дечица хубави. Пред най-красивите сладкове, Бога ми дари с дечица хубави. Стъкала и граница за прекрасното младо семейство, за всички гости, за всички прекрасни дами на сина. А поздравите са лично от името и от музикалната програма на Филип Димитрис, али специално продължаваме. Юса.
Сладове, айде, да минали, слънчица хубави, айде, аз съм младосенеца. Ай, красивите сладове, айде, да минали, слънчица хубави. Я се граниза. Мей моите лъчи, най-лъчи, марикута, марикути, заедно най-дике, лъки красота, чоки се. Продължаваме следващия музикален поздрав. Направете ход на шефката. За най-красивата модна и за всички прекрасни дами и данси, специално продължаваме с следващия музикален поздрав. Направете път на шефката и учете се от шефката, как се прави мъжко махоти, мачки прави, не спитва да работи. И сураво сърце, ако ни не помогаш, като свалиме, болести знаеш. Шефката и учете се от шефката, как се прави точно махоти, мачки прави, не спитва да работи. Ти сураво сърце, ако ни не помогаш, като свалиме, болести знаеш. Я се иззавя. Най-бояки и самодърски за прекрасното младо семейство, за европейски бегове, за всички прекрасни дами и данси и можем да така за всички уважаеми гости. Stop!
Шепката, шепката, шепката. Силата на Божи. Ти сполямо сърце на колине помагаш, на душманите болести знаеш. Айде, майстор, памет с себе си на музикален поздрав. Яса. Сами куковарки, сушия маригори. И поздрави специално продължаваме за Българската наградно. А тя поздравява прекрасното младо семейство. С искаме градски дами наградно специално. Яса. Яса. Продължаваме следващия музикален поздрав. Отново за прекрасното младо семейство, за техните прекрасни кумове, за всички гости, за всички прекрасни дами на хорото. Азис Груп, продължаваме следващия музикален поздрав. Азис Груп Продакшн. Българската наградно. А тя поздравя най-красивата булка. Говоряйте специално. Ясно, майстро! Yeah!
всички прекрасни дами, специално продължаваме. Ръка, чук, чук, ръка, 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 чук, чук, ръка, ръка. Знам се, чисто новата песен. Специално продължаваме. Отново са всички прекрасни дами. Ясно има до селеца. Yine bir numara, aman aman, duman ettik duman, duman duman. Adımız var, şanımız da var, kaliteyiz her zaman, her zaman. Aman, duman ettik duman, duman duman. Adımız var, şanımız da var, kaliteyiz her zaman, her zaman. Самалката граница в Новодарската ръководно специално продължаваме. С прекрасното младо семейство. С всички прекрасни дами на Лайв, с всички гости, разбира се. Йота, йота. Yine bir numara, aman aman, duman ettik duman, duman duman. Adımız var, şanımız da var, kaliteyiz her zaman, her zaman. Yine bir numara, aman aman, duman ettik duman, duman duman. Adımız var, şanımız da var, kaliteyiz her zaman, her zaman. Yaşa! Yepa! So, so. Продължаваме следващия музикален поздрав. Haydi Exceli, Expo'ya geri gelip spesiyalını продължаваме.
si čaj očanela, udike čala, udilo bela, taka jagiri, čaj jagiri, čačetani ukrodani, kasi si čaj očanela, udike čala, udilo bela. Всички прекрасни дами на городни специално върна саме. И аз своите вселен. И за най-готиния мотосели специално. Ясно бе, майстро! Ила! Ai, vi dupe para celebrar. Саводатската референтност е силна вълна специално и за всички прекрасни дами от народни лансане. Я се добре. Ева.
iyiyiz. Elimizi kaldırmamız güzel, güzel. Beraber çok bağlı bir güzeliz. Onları çanla bizi, bizi. İlk balıklasın kendimizi. Elimizi kaldırmamız güzel, güzel. Beraber çok bağlı bir güzeliz. Onları çanla bizi, bizi. İlk balıklasın kendimizi. Продължаваме с груп Шефката специално. Айде, давай! Остави специално продължаваме за всички шефки. Айде, за разсиерните специално. От продължението пристигат 10 точки, той подканва всички момчета да се появят на дансника. Айде, момчета, от продължението специално. И всеки да не са на него. Айде, че да сетката ще свърши. Айде, майстро! Най-готина на Брузелец са моските долзани специално да остане. Дюшека да решава. Айде, Лео, специално. И са камалски услуги госто специално. Айде, Лео, и Дюшека да решава от най-готиния на Брузелец специално. Айде, моето момче. Внимание! Нападете място! Място! Сонечна консулика държава идва! Вашите проблеми и моите пари никога не свършват. Айде, продължаваме с малко темпо. И всека да ви победите. Аз се злъп. И поздрави също да кажа двете гергани и са герганите специално. Златна му и децата продължаваме. Още една пара за най-красивите младоженци специално. Хайде, Мандо и Кристиян Соломанов продължаваме. Айде, Бакано. От най-готиният зърбачия са халалски услуги специално продължаваме. От зърбачията 80 точки. Я съм и младоженеца за
най-горния магазинец и за неговата граница. Сега слагарката на неговата сърдечно камено да остане. Още 10 носи пристигат за най-красивите магазинци и за всички играйци на Дарсига. На него душата, на всичките дама. Още една бара за Митоска Махала, специално продължаваме за Митоска Махала. Аз изгледам да видите. Я съм Силвестър. Айде, весело си ни. И с всички приятели от другия специално продължаваме. И най-вече за най-красивото младо семейство. За всички играйци на Дарсига. И за най-добрите камалски услуги специално. Още една пара от камалски услуги специално продължава за най-красивото младо семейство. И особено до седмица. На всичките дама. И аз се тук. И никога присъча. Хайде, маестро! Там! Хайде, купле! За всички играчи на Дарсига специално продължава следващия музикален поздрав. Хайде, младосенника! Отпустите малко! И за най-добрите камалски услуги специално. И много специално за Рафа. За всички изпадки. Няма да играе си. 8 може с 8. И яка. В късна и се получава. За всички от Пергана специално продължава песента. За всички от Пергана. И разбира се, за всички играйци на Дарсига. Я се губим. Разбира се, поздрави за най-красивите младоженци. За град и граница. Събойка на 2024 специално. Хайде, младоженца! Дай!
най-голяма пара. 80 точки финансова подкрепа за Визия. За най-красивите младоженци специално. Дивчега Бердосама. Хайде, кумпе! Со! И стигат 80 точки предоставяне за младото семейство и Ясаранко и всеки специално. Хайде, оркестър на там и критики се изстави на служба. И Ясаранко и всеки специално предоставяне за прекрасното младо семейство, за техните прекрасни купове, за всички гости, които са уважили това прекрасно младо семейство, нека да бъдат сили и здрави и на здраве. Хайде, кумпе! Ела! Услуги специално. Nasze Boreки Самодески за прекрасното младо семейство, с всички играчи на Данцига и Ясаранко и всеки Бердосама. Финансова подкрепа за Лиза, за най-красивата музика специално. Ясаранко и всеки Бердосама. Продължаваме с хитовия ключек на Бодиска специално.